Историята на албума. Влюбените в морето. Преди срещата. Здравейте, приятели! Тази вечер ще споделим с вас една необикновена любовна история, която започна с неочакван обрат. Едно обикновено телефонно обаждане, което носеше със себе си голяма съдба. Беше мимолетно, но не просто мимолетно, а гръм от ясно небе. То събуди две сърца, които никога не се бяха срещали и нищо не знаеха едно за друго. Така трепереха душите и желанието гореше преди очите да се срещнат и превърна тишината в незабравима мелодия. Историята на този албум не е мимолетна среща, а чиста любов, която преодоля отсъствието и разстоянието и надхвърли границите на раса, вяра и външен вид. Между двамата влюбени имаше голямо разстояние и пътуване, което им пречеше да се срещнат. Но душите им се срещнаха, преди да се окажат на едно и също място, преди очите им да се срещнат. Те се държаха за една мечта, която не познава невъзможното. В тези песни ще чуете едно пътуване, пълно с предизвикателства, и ще чуете риданията на болестта, и радостта от изцелението, важността на търпението, упоритостта на влюбените. Ще чуете копнежа, който расте с всеки момент на чакане, и обещанието, което няма да бъде нарушено, без значение колко бурни станат дните. Виждаме как излизат от това по-силни и по-решителни. Тяхната любов се превърна в обещание за вярност и желание да изградят общо бъдеще, където дете ще се роди в бъдеще от техните ръце. Доказателство за любовна история, различна от всички останали. Това е пътуване за двама влюбени, които вярваха, че любовта е по-силна от разстоянието и че следващата среща ще създаде ново начало. Този албум, състоящ се от 15 песни, е първата част, преди срещата. Но историята не свършва до тук. Морето все още крие своите тайни, а дългоочакваната среща ни обещава още една нова глава от песни, след срещата.